Смяна на гумички. Това е новата гума. Тя се сменя както е така в комплект. За целта вдигаме този принтер наобратно. Ето как изглежда. Изваждаме тавата. Може и преди това да се извади. Ето е старата гума. Отваряме тук тази работа. Така. Ето тук това нещо се натиска с пръстче и се връща наобратно, докато стигне, така че да може да излезе повече. Ето как седи нормално. Натискаме го и връщаме наобратно. Така. Сега гумата почва да играе. Издръпваме я в тази посока да излезе и се изважда както е така целият комплект. Новата гума, тя е във формата на полумесец. Средната, която е. Ето го полумесеца. Тоест трябва с тази част да е към принтера, с изпъкналата да се сложи към принтера. Връщаме това нещо вътре. Така. За целта вкарваме първо от другата страна. Тук я слагаме да легне в леглото. Гледаме да е с изпъкналата част навътре. И я прибутваме докато влезе на място. И вече не може да играе, иначе като се дръпне, се върти свободно. Когато я вкараме, тя си застава на място. Обратно натискаме тази работа да влезе довътре и я връщаме. Ето така. Това е цялата работа. Вече не играе. Тоест натискаме, връщаме надолу. Ето така. И тя излиза. Дърпаме гумата, изваждаме я, слагаме новата гума, вкарваме я. Това нещо го притискаме с пръст и го връщаме ето тук да щракне. То си има дупчица. Това бялото, което е тук. Като го натиснем, той излиза и го връщаме назад. Тук в момента малко се натърка, не ми е удобно. Ето така. То се щраква на место. Избутваме го, така че да излезе. Издърпваме гумата максимално навън, вадим я. Слагаме пак новата гума от тази страна, тук. Слагаме я в леглото, прибутваме я навътре и връщаме ето тази работа да щракне. Затваряме това зеленото и това е всичко.